Веско! Ах, той там, мама. Тук ми бягат. Стойте, стойте, тъй. Дай по твоите лапи напред, но. На столчето го дани. Той го изчака. Да, голямо ще се прави. Той тук. Стига, че го гасите. Какво направи ти, бе? Хайде, пляскайте сега, пляскайте. Сега пейте, че сте трудели. Сега ще пие чади. Айде. Не трябва да е Затворите зората. Всички видове свещи имаш и числата, дето само 6 нямаш. Той 7 набора. 7. 6 взима 7. Смятай 2010. Вземи ги тези плъчки от там. Хайде, пейте сега, хайде, удрайте. Пожелай си желание. Пожелавай си желание да Да. имаш. Хайде, духай, духай. Хайде, браво!